това видео ще ви пренеса на терена на един от първите ни мачове в AMFL. Здравейте! Казвам се Христо Кисимов, на 26 съм и си създадох отбор на име Балърс в аматьорската мини футбол лига заедно с трите въта – Валката, Вилката и Виксата. За повече информация относно състава на отбора, самата лига и формата, в който се играе, може да посетите сайта на AMFL. А сега е време екшъна срещу днешния опонент Туто Меркато да започне. Имаш? Виж. Вики, Вики, Вики! Браво, браво, айде! Браво! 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 Браво, Вилка! Пиш! Супер е! Пусти ме! Пусти ми, бе! Аз! Да бе, то е ясно. Наша? Добре, пичове? Да, да. Да бе, да. Да бе, изморен съм само. Нищо, нищо, играй, играй. Чакай. Браво, айде! Фока! Сори. Идва. Браво! Браво! Може и супер, може и супер. Играй! Супер е, супер е! Така, така!
По-рано, по-рано. Играй бързо! Добре! Нико! Аре, имаш! Имаш дома се! Супер, фай! Супер! Фай! Играй! Сори! Виж, по фланга! Пак! Играй! Браво! Играй! Отзад! Браво! Да. Защото това е центъра, ляво. Нека сам! Идва! Зори идва! Зори идва! Виж, пак. Ти си близо. Браво! Сори. Супер. Браво! Вилка, дай. Пак. Играй. Браво! Супер е! Аз съм тук, Вилка. Пред него. Така. Да. Браво! Наша! Дай всеки тур. Виж! Виж! Стига, бе, брат! Стига, бе, брат! Браво! Играй! Трима! Да, бе, да. Аз казвам само, вече ти решаваш. Аз казвам, че сте трима. Наша.
Супер е! Играй! Сам. Аре бе брат, вкарайте тази топка. Не влиза, давай. Оставям ти го, Крис. Да, аз него съм теви го. Играй. Не бързай. Спирай, спирай. Митак. С него Викса, Викса. Сам си спокойно. Давай. По фланга, Валка. Ай, стига бе, брат. Браво бе! Айде! Ай, стига бе, брат! Браво бе! Айде! А, така. Нищо, нищо. Смяна, ако може. Вилка в него! Дясно. Тук е сам, отзад. Двама са. На вратаря! Зад вратаря! Можеш с вратаря. Не излизай така. Айде, Нико! Смяна. Двама го държите, човек. Аре, се вкарвай, брат. На тебе се надея. В центъра или зад? В центъра. Ай, в центъра да видя как играе. Аз играме. Нико. Още! Влиза! Браво. Браво. Да бе, бати. Аре, момчета, всичко от себе си. 3 минути има, хикс поле. Ей, айде, копет. Его, бий го, Ивка. Топка, взе. Аре! Нико, връсти, Нико! Имаш! Ти! Море! Играй! Айде! Аре! Браво! Браво! Нищо. Концентрация! Браво, Вилка! Питак. А тука?
Браво, пичове. Браво, пичове. Ево, браво. Кисимов 8.